А след борени часове настава и времето на големите разпродажби, или така нареченият черен петък. Той е феномен, което не е случайно. Всъщност, всяка година почти във всички страни, големите отстъпки водят и до поредните рекорди в оборотите и печалбите. По данни на анализаторите от Black Friday Global, 61% от българите знаят какво е черният петък. 43,39% е броят на търсачите на отстъпки. В нашата анкета към врачани 45% не пазаруват, защото нямат реални намаления. 27% чакат коледните намаления, а 18% избират техника за дома от магазин на място. Как всъщност са настроени към черния петък и готови ли са да отделят от своя бюджет за лов на намаления, вижте в следващото видео. Традицията, първоначално известна само в САЩ, от няколко години придоби популярност буквално по целия свят. В България черният петък е едно от най-важните събития за пазаруване през годината. Всички чакат с нетърпение този ден, за да се възползват от големите намаления. А склонни ли са врачани да се доверят на Black Friday? Бихте ли се възползвали от предстоящите намаления? Да, зависи. Ако са реални, задължително. По принцип, винаги си купувам нещо, когато имам нужда, а не просто да си го купя. Бих се възползвал, ако имам нужда от нещо. Тази година се наблюдава засилен интерес към онлайн пазаруването. Според проучване, най-търсените стоки на този ден са дрехи, електроника, обувки, козметика и битова техника. Онлайн търговията е окей, все по така навлиза. Разбира се. Дори на този ден се търсят най-изгодните оферти и се правят сравнения от няколко източника. Винаги проверявам средната пазарна цена и кое колко струва, откъде и как. Ако съм на място, няма как да сравня, но ако е онлайн, може би да, бих. Не липсваха и скептично настроени към черния петък. Бихте ли се възползвали от намаленията на черния петък? Не, никога. Защо? Защото е фалшиво за мен. Трябва да чакам последния момент нещо да си купа от черен петък. Това са измамни. Аз специално няма да купувам нищо. И въпреки еуфорията около пазаруването на този ден, специалистите съветват потребителите да не се доверяват сляпо на посочения процент отстъпка и да се сравнят повече от едно предложение. Реално как се движи неговата цена и да се заложи на познати електронни магазини.